Нашите бучета с картофи на фурна са готови. Както виждате, резултатът е просто чудесен. Картофите са хрупкави, месото също е добре изпечено и хрупкаво. Просто... Ето, искам да ви покажа и картофчето. Хрупкави и добре изпечени. Здравейте от мен! Искам да ви покажа как се приготвим пилешки бучета с картофи на фурна. Едно мое любимо ядене и предполагам на много от вас. Започвам веднага, като тук имам две бучета, които съм нарязала. Ето. И крило с малката кълка. Ето. Какво слагам? Слагам олио. След това сол. Черен пепер. Разбърквам. Може да сложите подправки любими на вас. И слагам малко розмарин. Също така половин лимон. И преди да сложа в тавата, какво слагам? Тук имам. Това са трохи от хляб, от стар хляб, който съм си смляла и ще си го сложа върху месото. Разбърквам по този начин. Ще печем в тази тава и месото, което съм си разбъркала, овкусила с подправките, го нареждам ето по този начин. И тук ще сложим картофите. Нарязваме си картофите. Аз ги нарязвам на по-едър парчета или на 3. Зависи от картофа, този на 2. Слагаме си в съд. И картофите овкусяваме по същия начин. Слагаме олио, сол, черен пепер. Разбъркваме. И слагаме картофите по средата. Ще се сложим и розмарин. Чесън. Просто слагате ето така. И по този начин заминава за фурната.
включила съм на 180 градуса и обикновено се пече около 45-50 минути. Ще се видим след малко. Това е един вариант, много сполучлив и любим на моето семейство. Просто картофки с пилешки бучета на фурна по този начин е много, много, много вкусен. Месото е хрупкаво, добре изпечено. Това е от мен, приятели. Надявам се да ви е харесала рецептата. Пишете ми в коментар. Ще се радвам да коментирате дали ви харесва. Това е от мен. До чуване и до следващата ми нова и вкусна рецепта. Ако не сте се абонирали за моя канал, направете го. Ще се радвам. Просто са чудесни. Хрупкави, ароматни. Искам да ви покажа месото. Гледнете. Много добре изпечено. Картофките също са хрупкави и добре изпечени. Вкусотия! Просто си ги направете и ми пишете. До чуване и до нови срещи! Чао! Приятен апетит на всички от вас с хрупкави картофки. Чудесни!